Някой ще се крив и ще те направя ръчив. Очаквай срив на системата, знаеш ми дилемата. Ще те бия в гарената, ела на арената, да ти случа системата. Здравейте всички от VBOX 7, аз съм Venom 961 и днес искам да ви покажа нещо приятно в Minecraft. Няма да бъде нещо епизод или нещо такова, ще бъде просто интересно нещо, което съм направил с Redstone. Така. Вижте, че ако настъпа това, абсолютно нищо не става. Ако дръпна ръчката, пак нищо не става. Но! Вижте, че ако дръпнах, ако натиснах Pressure Plate и след това дръпнах ръчката, случва е този бит. Слушайте. Venom 961, показвам ви сега. Мачкам ви всичките, ям лайна. Шегувам себе, братле, просто се ебавам. Не може ли с тебе тришки да ебавам? За какво говоря сега? Не знам. За ОЦБ. О. Без искам. Спрях. Няма значение. Нека сега намалим малко звука от играта и да ви покажа какво точно представлява това. Нека разкрием това, което се крие отзад. Да ви покажа системата, какво точно представя. Системата не е толкова сложна. В смисъл, то самия бит си е... Той самия бит е сложен. В смисъл, само бит е сложното в системата. Защото, нали, смисъл, много настройки си искат, за да получите нещо, което да ви хареса. Ето сега нека ви покажа как ще стане това по същия начин. Ето така, значи стъпваме. Вижте, оп. Значи, идеята тук е, гледайте сега внимателно. С това настъпвам. И по този начин, вижте като настъпа. Вижте, че този репитър преминава енергията му от другата страна и по този начин. Разбира се, съм сложил камък и репитър, които да спират енергията да отива на там. По този начин енергията отива на тук. Обаче ако този камък не го бутна на време с ето тази ръчка, за да може репитъра да предаде енергията от другата страна, енергията просто ще спре. Тази идея е, за да мога да си контролирам бита, когато искам да го пускам, когато искам да го спирам. Ето вижте сега. Окей, видяхте, че ако настъпа дори другия бутон, пак мога да спра бита. Само да кажа нещо интересно, да ви покажа нещо интересно за тези от вас, които ще правят системи с музика. Да ви покажа, че различните материи издават различни звукове. Това повечето от вас го знаят, но някои от вас може би не го знаят. Ето сега ще ви демонстрирам. Нека вземем няколко ноутблока. Нека вземем ноутблок и да го тестваме върху... нека вземем и Pressure Plate, с които да ги активираме. Нека вземем Cobblestone. Да вземем Sandstone, примерно. Не знам дали има разлика между тях, да, но ще видим. Луден планкове и това. Glowstone. И той има и други, всички други, вероятно издават други звуците, но нека сетнем само ден, че... не искам да е тъм. Почти всички материали издават различни звуци. Сега нека ви покажа. Значи, тук ще сложим камък. Тук ще сложим пясък. Тук ще сложим сендстоун. Нека сложим дърво. Луден планкове. И глоустоун, дами и господа. Нека сега поставим ноутбук върху всяко едно от тези. Глоустоун ли казах? Има пред ноутбук. Ако съм казал глоустоун, се извинявам. Ето сега нека поставим Pleasure Plate. За да знаем, само тази страна тук няма да може. Така ще сложим ето тук Glowstone, че... така. Тук ще сложим просто... Между другото, забравих да сложа най-важното е... Дърт, забравих да сложа, дами и господа. Ех. Ето го и дърта. Добре, за тук нека просто сложим някакво простие това. Ето сега, нека ви покажа, че всичко, почти всичко издава различен звук. Слушайте внимателно. Оп. Слушайте внимателно.
Само, че това не е добър пример. Не е добър пример за активиране това. Сега ще дам пример с... нека използваме ръчка. Да видим дали с нея ще стане по-добре. Сигурно го чувате, само секунда. Да сложа ръчки навсякъде. Издава се един звук от самата ръчка. Това е проблем, да? Така. Чуете това? Бум! Е това. Чакай, слушайте. Е това. Бум! Така се нека чуваме пясък. Така, сендстоун. Той издава почти същия като камък. Значи същия звук като камък издава сендстоун. Нека им да луд. Десен бутон може да контролирате за усието. Така. Wooden plank. И дават еднакъв звук. Това тук е glowstone. Слушайте, много готино е. Добре, нека сега чуем и последното. Това е обикновен дърт, слушайте. И това е всичко от мен, като цяло просто ще покажа тази ресторан система. Ако искате да ви покажа и други сложни, несложни ми интересни ресторан системи, които сам съм се сетил за тях. Ето, например, нази ето там, мога да ви покажа, но сега не я показвам, защото е малко глупа. Да, това е всичко от мен за сега. Очаквайте скоро някакви такива интересни допълнителни клипове към Minecraft, защото знам, че обичате много Minecraft клипове. И някои секунди да се насладите на бита.